Екипът на Володимир Зеленски се е свързал с Белия дом, за да се опита да разбере дали може да уволни главнокомандващия на украинската армия Валери Залужни. Тази история бе отразена от Washington Post. Те имат достатъчно информация от вътрешни източници в Белия дом. И допълнително това развива темата, която вече започнахме с промените в ръководството на украинското управление и украинската армия, които идват в един много тежък момент за страната. Те са изключително важни и за бъдещото развитие на войната, и въобще за съдбата на Украина, и за всичко, което тепърва ще стане. Ясно ви е, че в този момент такива трусове биха могли да предизвикат точно това, което в началото Русия искаше, т.е. политическа смяна. Друг е въпросът дали Съединените щати също не търсят в този момент една политическа смяна в Украина. В днешното видео ще говорим освен за тези събития, за развитието около сваления руски самолет с украински военнопленници. Ще говорим за едни неясни планове, свързани с евентуално изпращане на войски на НАТО в Украина. И освен това, как се развиват нещата във връзка с допълнителната помощ, която Съединените щати трябва да изпратят на Украина евентуално, защото за сега и там ситуацията изглежда много сложна. Преди да продължа, искам да благодаря на всички за коментарите и няколко уточнения да направя. Защото забелязахме, че в последните дни има доста хора, които се притесняват, че сме обидили бразди. Не, не сме обидили. И просто разговора за бразди е в два клипа. И това, което исках да кажа и нашето общо мнение с Сирма е, че предаването е изключително хубаво. Така че, ако искате да сте наясно с всичко, просто следете цялото ни народно творчество, а не само отделни клипове. А другото нещо, което се появи в връзка с видеото за атомните централи, бе въпросът защо, когато говорим за нашите атомни централи, в нито един момент не споменавам Росатом и дали не сме наясно, че това е в момента една от водещите компании в световен мащаб. Естествено, че знаем за възможностите на Росатом. Наясно сме и с това, че в момента те отделно, успоредно с французите, работят по няколко много важни направления за съвсем нов тип реактори. Но, както разбирате, когато обсъждаме България в дадената политическа ситуация, въпросът за включване и възможността за строеж на руски реактори в нашата страна е практически изключен. Докато не приключи войната, докато няма някаква рязка промяна на международните отношения, няма как да очакваме, че на територията на България могат да бъдат построени руски реактори. Поради тази причина просто не ги вкарахме в уравнението. За огромно съжаление, в момента ситуацията е такава, че тук не става дума за избор на качество и цена, а говорим преди всичко за избор на базата на политически възгледи и решения, което сами разбирате, че никога не е добрия вариант. Не виждам как нашите политици въобще могат да имат собствено мнение. И в тази връзка се връщаме и към основната ни тема за украинците, които, забележете, са стигнали до там, че да трябва да питат ръководството на Съединените щати дали да бъде сменен главнокомандващия. Ние направихме едно видео, в което разказахме за странните събития около почти уволнението на Залужни, но явно нещата въобще не са приключили. Още повече след като през изминалите дни бяха засегнати в западната преса изключително много. Ние успяхме да запишем видеото преди да бъде отразен този процес в западните медии. И тук важното да подчертаем е, че екипът на Зеленски се е обадил и са говорили пряко с Съединените щати за възможността Залужни да бъде отстранен. Като според източника на Washington Post,
От Белия дом са отговорили, че нямат свое отношение към нещата, че това трябва да си се реши от украинското ръководство и че това си е изцяло вътрешна работа. Сами разбирате, че тук виждаме едно категорично медийно изявление, което е направено точно за да може да достигне до широката общественост. Аз нямам абсолютно никакво съмнение, че там ясно е била дадена насока, в която трябва да действа украинския президент. И с оглед на развиващите се събития в момента в Украина, най-вероятно скоро ще видим отстраняването на Залужни. Казвам най-вероятно, защото все пак съществува една много сериозна опасност за ръководството на страната, ако Залужни бъде отстранен по този начин. На първо място не е никак ясно колко от войниците и командващите ще са склонни да приемат един нов човек, назначен от президента. Другото, което е, самите хора, които ще бъдат изпратени на тази позиция, също трябва да са предани на Зеленски и да са наясно, че те ще понесат абсолютно всички негативи от подобна политическа смяна, защото тук говорим за политическа смяна. Имаше изключително много разлики в подходите на двамата, като най-яркия момент бе свързан с кампанията около Бахмут. Залужни, както и повечето западни военни анализатори, смятаха, че градът трябва да бъде изоставен, за да могат да бъдат спасени голямо количество украински военни, и то при това опитни войници, които останаха да защитават Бахмут или Артьомовск. Но в този момент се наложи Зеленски и в крайна сметка там загинаха изключително много опитни украински войници, които иначе биха могли да помогнат на украинската армия в следващото настъпление. В последствие нещата отново се разделиха, защото Залужни имаше различна концепция за провеждането на това толкова широко огласявано и рекламирано настъпление. То бе по този начин анонсирано благодарение на президента, който искаше да трупа медийни активи. А разбирате, че за военните нещо подобно бе само лош вариант за провеждане на операцията, защото първо създаваше изключително високи очаквания, които, както видяхме, не се оправдаха, и второ, естествено, даде възможност на руската армия да се подготви изключително добре за това настъпление и в крайна сметка да смели украинските войски, които се опитваха да направят пробива. Голямата разлика там бе свързана и с начина за провеждането на самото настъпление, защото Залужни залагаше повече на това, което предлагаха западните партньори, а именно събиране на войските в едно конкретно направление и настъпление само в тая посока. Начина на пряко провеждане на операцията обаче бе коренно различен, въпреки че знаете, че в южно направление имаше изключително силни удари. Върховното командване, в този случай на украинската армия в лицето на Зеленски, реши, че трябва да се правят опити за настъпление и в други посоки. Пробив отново в областта на Артьомовск, нови удари практически по цялата изключително дълга линия на фронта, в следствие на което силата на украинския натиск намаля драстично точно по тези ключови направления, които бяха в южна посока. И естествено, виждате, руската армия успя да се справи почти безпроблемно с опитите за настъпление, вследствие на което Украина напълно изгуби инициативата в войната. Имам предвид, че от тук нататък Русия ще е тази, която решава къде ще се водят бойните действия, и Русия е тази, която може да направи настъпление. В западните медии вече се говори за това, че подобно настъпление на украинците не може да има през 2024 година. Не само защото нямат хора,
но и защото не разполагат с достатъчно техника. Всичките тези неща бяха основата, върху която се градеше противоречието. Успоредно с това имате в последствие повишаване много на престижа на Залужни сред военните и се стигна и до едно голямо разногласие, свързано с мобилизацията и евентуалното продължаване на войната. Залужни обяви, че им трябват 450 000 души, че трябва да се направи много спешна допълнителна мобилизация, ако искат въобще да стабилизират фронта и да се опитат по някакъв начин да направят евентуално нов пробив в някое направление, на което Зеленски първоначално отговори отрицателно, след това каза да, трябва мобилизация, а после каза не, не трябва мобилизация. И крайният резултат е, че в момента той не смее да направи стъпки в тази посока, а Залужни е наясно, че ако скоро не се опитат да решат проблема с недостига на хора, ситуацията на фронта в Украина може да стане абсолютно катастрофална за Киев. Тъй като, може би си спомняте, че Руската федерация успя да проведе една много сериозна вълна на мобилизация и в момента те включително имат и много големи групи от доброволци, които се включиха в редовете на армията. От тази гледна точка може да смятаме, че те разполагат с категоричен превес в количеството на хора, които могат да бъдат използвани в една скорошна операция. Другото нещо, което се появи в съвсем близко време, бе в четвъртък, малко след като се разиграха тези събития с опита за уволнение на Залужни, в четвъртък той излезе и публикува в една колонка в сайта на CNN своето виждане за бъдещето на войната, като каза, че тъй като ситуацията в Украина в момента е много тежка, единственият вариант за превъзходство на армията им е по отношение на технологиите, като той казва, че трябва да бъдат използвани масово много хем нови, хем евтини технологии, с което дава доста така размисъл за своите съюзници, имам предвид за западния свят, тъй като естествено разбирате, че с подобно послание много лесно се печелят и западните политици, докато Зеленски продължава да иска максимално най-скъпите въоръжения, които забелязвате, че към момента просто няма как да бъдат доставени. Всичко това естествено накланя везните по-скоро в полза на Залужни, популярността му расте и Зеленски съвсем ясно разбира, че трябва да го отстрани, за да няма повече подобна конкуренция. В момента като наследници на Залужни се спрягат евентуално главата на разузнаването Кирило Буданов, който не е много ясно дали ще се съгласи, по-вероятно е да не се съгласи, тъй като той все пак е човек, занимавал се с друг тип военни операции, с такива удари, организирани от тайните служби. Това е нещо съвсем различно от командването на фронта. А другият вариант е командващия на сухопътните сили Сирски, който е наистина изключително предан на Зеленски. Освен това, той бе този, който направи безумната операция в Артьомовск или Бахмут, т.е. напълно се подчинява на всичко, което му кажат от президентското ръководство и съответно той изглежда подходящ. Освен това Буданов изглежда достатъчно добър в политическо отношение, за да разбира, че няма причина да направи нещо подобно и да се откаже от така добрата си позиция и от популярността, която има. Въпреки, че последните удари, които правят и въобще ударите, които прави Гур, са безумни. Един от ярките примери убиха в вътрешността на Русия един пилот, за когото твърдяха, че пилот на стратегически бомбардировач участвал в бомбардировките на Украина. Оказа се, че този човек
се е уволнил от военновъздушните сили на Русия още през 21-а година. Живял си е съвсем нормален живот. Да, естествено, като военен е част от руската армия. Така нещата изглеждат доста неприятни в това отношение, но то в тая война какво може да бъде прието въобще от всеки нормален човек. И ако се върнем към евентуалните наследници, трудно е да се каже кой би взел такава позиция, но все пак аз смятам, че по-вероятният вариант е сирски. Стигнахме и до въпроса за западната подкрепа. Много често го обсъждаме. Последното, което излезе като информация, е, че говорителя на Конгреса Майк Джонсън обяви приемането само на отделен закон за подпомагане на Израел. Украинското финансиране явно ще продължи да се обвързва от републиканците с идеята за справяне с проблемите по южната граница. Което сами разбирате, че не е никак добре за Украина, но от друга страна не трябва да забравим и, че в Европейския съюз бе взето решението за отпускането на 50 милиарда евро. Американците разчитат на това, че те могат да затегнат своята кисия, а пък Европа да плаща за войната. Явно това е концепцията, която ние виждаме, че се развива от изключително много време. И стигаме и до няколко други теми, които са изключително интересни. Въпросът около свалянето на руския самолет с военнопленници, като че ли бе замазан. Видяхте, че Запада се опита да го омаловажи колкото може, но неочаквано в американската преса, в една от публикациите на ABC, се появи заявление, че според френското разузнаване, те цитират конкретни френски специалисти, самолетът наистина е бил 100% свален от украинска страна, като е използвана ракета Patriot, която е изстреляна от някъде от около 50 км от зоната на полета. Всичко това до момента потвърждава тезата, която се развиваше от руснаците. Те даже изкараха номера на модела на ракетата, абсолютно всичко, което беше важно да се знае. И това поставя Украина и Запада в една много тежка ситуация, но те виждате, че благодарение на медийния контрол успяват да я преодолеят, като не допускат нищо да се говори по този въпрос. Защо казвам в тежка ситуация? Защото се оказва, че украинците сами убиха своите войници и се опитаха да не допуснат провеждането на обмена, който бе планиран. Докато говорих преди малко за ужасяващия характер на войната, забравих да разкажа за последните такива събития. Предполагам, че знаете, че украинската армия удари точно през почивните дни една пекарна в град Лисичанск. За момента, според руски данни, там са загинали 28 души и тепърва сигурно ще има още жертви. Всичко това, разбирате, че води до един наистина съвсем различен характер на бойните действия. И според мен тласка Русия в посока на обмисляне на възможността за една доста по-сериозна операция. Сега тепърва ще видим как ще се развият нещата, защото предстои посещението на Владимир Путин в Турция при Ердоган. За сега се твърди, че такова нещо ще има. И там може да бъдат обсъждани много различни теми. Говори се включително и за зърнена сделка, нов вариант. Но тепърва ще видим дали такива стъпки ще бъдат направени. Нещо много притеснително се появи в руските медии. Това е една теза, широко разпространявана най-вече от РИА новости, които се позовават на свой източник в Великобритания.
Според тях Лондон е предложил НАТО да изпрати на територията на Украйна експедиционен корпус, който да се сражава срещу руснаците, което би означавало пряк сблъсък между НАТО и Русия. Нещо за мен за момента абсолютно безумно и едва ли можем да вярваме на такава теза, въпреки че при британците, които са все пак на остров и стоят някакси далеч от събитията, не е голям проблем да правят подобни изказвания и стъпки. На мен ми се струва, че тази идея по-скоро си е изцяло свързана с евентуалното оправдание от страна на Русия за началото на една много по-сериозна и по-мащабна военна операция. Тепърва ще видим дали това ще стане. Междувременно започва серия от договори, които се подписват между западните държави, предимно европейски и Украйна, които се твърди, че са договори за двустранна гаранция на сигурността. Първи такъв договор подписаха британците с Киев съвсем скоро. Сега се очаква Германия да подпише подобен договор за двустранни гаранции. Очаква се и Франция да подпише подобен договор. От друга страна, не ми се струва, че има вариант те да бъдат приложени на практика, просто защото какво означават тези гаранции за сигурността на Украйна, при условие, че тя в момента е в военен конфликт, а там нито Германия, нито Великобритания, нито Франция ще имат желанието в настоящия момент да изпратят свои войски, защото това естествено ще ги превърне в съвоюващи държави. Имам предвид официално да изпратят войски, защото наемници и доброволци има изключително много. Освен това, огромно количество въоръжение се изпраща от всичките тези държави, за да подклаждат допълнително войната в Украйна. Така изглеждат събитията. За мен този акт на съгласуване от страна на Киев с Вашингтон за пореден път абсолютно ясно демонстрира, че тук не говорим за действия самостоятелни на украинската държава, а говорим за една война, която е направлявана от великите сили, от едната страна Русия, от другата страна със Съединените щати. И войната ще приключи в момента, в който решат в Москва или в Вашингтон. Заради това всичките тези заявления, че украинците имат последната дума, че няма да има преговори за край на войната без Украйна, всичко това е едно ужасяващо лицемерие, а Украйна и Европа продължавам да твърдят, че са единствените жертви на този конфликт. Това е най-важното да се разбира. Ние и украинците сме тези, които ще платят за войната и тези, които ще трябва след това да се оправят с човешките, икономическите и дипломатическите последици от всичко. Защото тази война може да стане началото на нещо по-голямо. Важното е да не допуснем това. Благодаря, че споделихте разходката с нас. До скоро!